davaš tazi возможност da se saberem i tazi večer v tvoj hram i je verovan da tvoj se dumiš i se desu glava i treba se dobrani i ti poštitja sa svoj duh i ti tu prijateljš nas i ni čuvaš i spalaš moji svitelji i ja ti molim za svički unija malki i golemi čveci които imat проблеми, които са болни, които страдат в момента. Смили се, Господи, на Твоя народ, на църквата, на християните, опази ни да не се отклоним нито на ляво, нито на дясно, да имаме и добър успех тук на земята и да наследим вечния живот, който ти си обещал. Амин. На уния, които те обичат. Господи, благодарим и ти, че преди ние да те познаваме, ти си ни познал и си ни привлекал към себе си. Да, Господи. Както е писано, преди да бъде създаден света и световете, ти си проникнал в бъдещето и си знал кой ще повярва и кой няма да повярва. Господи, ние те молим за нашите родини, които още не са повярвали, за нашите приятели, които не са повярвали, които не те познават. Молим те да ги привлечеш към себе си, да ги научиш на истината за вечния живот, че този живот, колко и дълъг да е кратък и завършва в гроба, в пление. Молим те, Господи, да ни водиш към вечните неща, да говорим за вечните неща. Прости ни, че и в събранията по някой път се препираме, говориме, едни и други се наскърбяваме. Бъди милостив към нас. Молим те, Господи, помилвай и брат Ясен, който е оскърбен от тия думи, за книгите, които са православни или евангелски, а вътре има неща, които са отклонения, които са спиритизъм, които са загорени и твърдени. Ти си казал във Второзаконие да не се намира такъв, който разговаря с умрелите, но за съжаление, дори някои свещеници, пастири, учители проповядват други учения и така. Помагай ни да бъдем путни и трезвени. Амин. И когато се появи такова твърдение или учение, да го отсичаме и да го отричаме безцеремонно. Амин. Слава да бъде на името ти. Молим ти, благодарим ти за тия 11-12 души, които изцели от рак. Амин. Сега ги опази, да не ги подведат. Благодаря ти за този случай, за вчера, че самите лекари са му казали, бягай от химиотерапията. Слава Богу! Благодаря ти за тия лекари, тия лекари, които са му казали да не се съгласа на химиотерапия, ги благослови стократно. Алилуя! Защото ние знаем защо го правят. А и самия той е разбрал 60 лева на вливане за пари. И затова ние те молиме, Господи, дойди тия, които ти ги изцели от рак, да бъдат опазени и защитени. Алилуя! Вразумени да не разчитат на химиотерапия, на лъчетерапия, на отрови, на тебешири, както каза този ранец. Молиме те, Господи, всички ние да разчитаме на Твоята сила, изцелителна сила, на Твоята помощ, на Твоята защита. И разпрасти от нас, от домовете ни, от родините ни, от приятелите ни всички болестни, зли, нечисти духове. Разруши делата на магьотниците. Изтожи делата на магьотниците. Слава Тебе, Господи! Слава да бъде Господи! Благодарим Ти, бъди с нас, души святи, и ръководи това събрание. Слава Тебе! Амин! А може да не ми запеем. Направих да се помолим за Цветана. Бехме в събота при една жена, която е
просто се е подула като, не знам, помниш ли, 11 или 12 литра вода са извадили от нея. Цветана ли е? Да, Цветана. Фамилията, а първото име е Цветана. Цветана е, да. Тя се е молила и е сънувала сън, че това е станало, защото тя е идвала у нас и е осквернила банята. И ме пита дали я помня. Аз като я гледам... Е, тя сега е променена. Променена е. Но си спомням, че една такава като нея дойде и се представи за майка на Деси. Нали знаете Деси? Да. И влезна вътре, вика, може да ползвам тоалетната, викам, да, може. Тя била Деси. А тя дойде и ми каза, ето ти телефона. Ако Деси прави пак остив църквата, обади ни се, за да мога да дойдеме да я вземем. И влезна вътре и веднага излезна. След една минутка. И аз казвам ви, как така, нали може ли да ползвам туалетната, па не я ползва. Нито ръцете си изми, нито чух нещо, вода да пуска, нищо. Влезна и излезна. И като си легнах, разни вампири, таласа ми, лове, тигри, срещу мене се ръмжат. Господи, какво е това? Изми си легена. Влезнах, отидах, легена е някаква черна теч, от беше изсипана в легена, а тя е из вратата. И предполагам, че беше тая жена. Но... А тя е сънувала и се е молила. Защо е на това държе? Защото оскверни банята на Петър Велев. Я питам, какво си оскърнила? Еми, викам, аз не те помня, не знам. Но после се размислих и може да е също. Но да се молиме, защото състоянието е ужасно. Ужасно. А вчера при един от тия, за които се молиме, бех брат и болен от рак, молихме се, то е добре сега. И казва, след операцията му назначават химиотерапия и лъчетерапия и отива в болницата, не разбрах коя болница, за да назначен химиотерапия. Пита къде е, трябва да отиде и му казва, там надолу влез, надолу-долу в мазето, влиза там, посреща го. Една лекарка пита го, ти как се чувстваш? Добре се чувстваш, храниш ли се, пиеш ли, ходиш ли, боли ли те нещо? Нищо не ме боли. И тя му казала, пошушнала му казала, махай се от тук и чезвай и не казвай, че аз съм ти казал. Никаква химиотерапия. Вие разбирате ли? Те знаят. Докторите знаят. Знаят, разбира се. Знаят това. 60 лева на сеанс. 60 лева да ти сипат отрова в кръвта и да убият рака. Ама рака не мога да се убие, той е демон. Ама то убива цели организъм. Той ти руши. То не отбира. То убива всичко наред. Но слава на Бога, той се радва, вика, много съм добре сега, слава на Бога. И ако беше се включил на химиотерапия, всеки да му вият. И тя ще стане като Мирослава. Сестри, които са пожелали, а са длъжни да им предоставят противопоказанията на дадения медикамент, там който се явява химиотерапия. Да. Листинг. Голям брой листа, около стотина страници с то няма положителни неща в това. Да. Увреждания на органи, едно след друго, кръвотворния апарат, всичко. И един пример, един от докторите, който е в Ачи Бадем или в Токуда, не мога точно да кажа, който се занимава с това и казва на една госпожа, абе, предпочитам да дойдеш с увредени вътрешни органи, обаче да си жива и затова трябва да приемеш химиотерапията, той почива тази зима. Ей, тази зима, той е, да, той е край, загубил си е живота. Какво предпочита, вероятно, заради тия съвети, Господ му е казал? Е, ма не бой. 611. Дай на него си желания. 611. Ами благодариме на Бога, че ние се молиме за този човек.
Нали, Господ, кой е той? Димитър се казва. А, Димитър. Господа го изцери и Господ е подействал чрез самата лекарка. Да. Вика, махай се от тук и чувай, ако искаш да живееш. Това е Божия работа. Това е Божия. И той радостен, вчера дойде при мен и вика така. Как е радост? Има ли? Това е номер 611. 611. Как? А, 611. Нали ти предложи? Дай на него си желание. Си желание. Призови Христа на помощ, те нас и беги. Призови Христа в немощ, сила дойше те крепи. Да, сърце и ум
uzimajte, da rezi. Душа та ніче лає, та пані Бога мой, та всічко, що дарила, за милості безброй. Письмо Кирилля, Татарлата, что вы слушали.
очакват последната тръба. Само тия, които са закъсали, очакват, че може утре и други ден да си преминат. Очакваме ли, а наистина пророчествата се изпълват. Виждате какво става, гори земята. Давайте друга песен. 681. Аз се реших. Да следвам Господа.
653. Кој направиле цветята, кој срусти са ги пои, кој им даде миризмата, кој ги скрати и украти. Само ще има две мелодии и слушайте се сега един в друг. Кой направиле цветята, Святи безсмерти, помилуй нас. Три пъти и почва да се моли. И някой казва, децата нищо не разбират. Ами децата разбират и вярват повече от нас. Пет се разбират. Шест. Yeah.
за църквата в Дупница, брат Станко се оплаква, че хората вече не идват на църква. Аз днеска научих за едно свидетелство, което с мои думи ще ви го преразкажа. Така, в една църква хората вече не ходили на църква, аз съм свидетел на това. В Долно Камарци на Велики четвъртък, преди 2-3 години ли беше. И отидах в църквата и тогава свещеника ме виде и вика: Петре, добре, че дойде, за да може да има служба. Аз съм сам, няма нито един човек, сам. Като прочета една част от Евангелието, ти ще удариш камбана. Нали, втората, но така, такъв е реда, нали, така, 12 Евангелие, 12 пъти трябва да бие камбаната. И когато бие камбаната, вече към края на службата, надойдоха много хора и питат, кой е умрял? И викам, никой не е умрял, бе, днеска е Велики четвъртък, бе, къде ходите? И затвориха ресторанта, вика, ни изгониха. Така една църква празна и свещеника решил да ги покани. Обикновено, нали, аз пък забравих да ви кажа, че като удари камбаната на умряло, тя бие дън, дън, това значи, че някой е починал. Цялото село се стича да види кой е умрял и се стича на погребение. Така и пастирът направил, казал: еди, кога си на тая дата, ще погребаваме църквата. И всички се събрали от цялата църква. Той служил един погребален ковчег пред амвона и казал: всеки да мине оттам и да се поклони на покойника. Но като започнали да той минал, нали, първо и другите минават, и дякони, и всички, той поставил в место, в погребалния ковчег, поставил отдолу едно огледало. И всеки, който се навеждал и поглеждал надолу, виждал лицето си. Разбрахте ли? Да. Защо? Защо умрял от църквата? Защото и пастиря, и дякони, и всички са умрели. И затова църквата е мъртва. И тогава тази църква се опомнила и се съживила. И така да направи брат Станко в Дупница, да ги покани там на погребение, защото аз ви казвам, че нали, на мой братовчет там, сина му беше починал, не може да се влезе в църква. Цялото село беше дошло. Цялото село е дошло на погребение. А на Великден, на Велики четвъртък, няма ни един. Няма ни един. Но дай Боже да се съживи. Той е наш народ да се опомни, защото нещата се изгъстяват и наистина това, което ние пееме, но трябва повече да пееме, защото тия песни го правят. Аз съм имал няколко видения с ковчези и ми се говори, тоя човек да си погребе греховете. Какво това? Ковчези, ковчези, да си погребе греховете. Човека, за който става въпрос. Виждаш, ние се молим, а то ковчег. Да, ма не. Още не е погребе. Още не, но си погребе греховете. Да се молиме за Данчо, има рак на дебелото черво. Много е бърз това. Да се прослави Бог в живота му. Нали, аз си казах, но не всички бехте тук. Вчера се срещах с един брат Димитър, за който ние се молим и за изцелението. Имаше рак на дебелото черво, оперираха го. Оперираха го
Именно началът на операцията лъчетерапия и химиотерапия. Той отива на химиотерапия, казва къде да отиде. Там, на дето, не знам коя болница е била. И когато отива там на химиотерапията, лекарите го пита, ядеш ли, ям, пиеш ли, пия. И си изведени, ходиш ли по малки и голяма? Да. Ходиш ли, ходя. Боли ли се нещо, нищо не ме боли. Ако искаш да живееш, махни се. Бог да благослови тази лекар. Махни се. И той се усмихва и го питам, как си? Добре съм. Слава Богу. Добре съм. Нямам проблем. Ние се молим за него. Жена мой вярваща, за съжаление, той не искаше да слуша. Като беше здрав, абе, аз не ги вярвам тия работа. А насочни иска да ме задържи там на улицата да говорим с него. Още, още и още да говорим. Значи нещата се променят. Той, който казва, че сега не вярва, утре може да повярва. И ние не сме били отведнъж вярващи. И не сме се родили вярващи. И трябва да имаме търпение. Искам да се извиня на братът Ясен, защото ми е писал едно дълго писмо по скайпа. Защото преди миналия победния път съм казал нещо, бехме с брат Диджо и майката на Стракалинка, вие знаете, тя е полна от рак, на стомаха ли, къде беше черен дроб. И там намерихме много книги, които са за извънят. Ние винаги, нали, една от тези книги беше на тези, какви бяха там, старостилци. А също така има книги в, на архимандрит Серафим Алексиев. Той е поет, много хубави стихове пише, много хубави стихове за възхвала на Бога. Но има неща, които съм сигурен, че Бог ти ги одобрява. Пише с омраза към католиците, към протестантите, осъжда ги, праща ги, пагат в Ада, което не е вярно. За което аз съм абсолютно сигурен, че Бог обича католиците, обича и православие. Защото ми е откривал хора, които се отиват от евангелските църкви, и аз мога да ги повтарям много пъти. Сестра Костадинка Панова, когато си премина същата на нощ, аз се сънувам, че блесна в бели дрехи, една сила издигна в облаците, там ме посрещаха две такива монахини и аз скрита зад облаци. А пастир Зарък беше заедно с пастирите там около нея и казах, братя, ние май няма да може да отидем там, дето отиде цар Костадин Капанов. Нали? Тя беше в методистската църква, там служеше брат Панчо, познава, сигурно и тия познай, по-старите вярващи. Също Димитър Мишев от Конгрешанската църква, аз се моля за неговото изцеление, но той казал на брат Димитър Куличев, Петър Велев се моли Бог да ме изцели, но докато той се моли Бог да ме изцели, аз се моля Господи прибери си. И аз имах такова откровение. Три пъти ми се повтори. Предупреди ги. Никога, никога, никога. Да не се молят. Господи, прибери си го. Господи, прибери го. Господи, прибери я. Защото аз не съм дошъл да убивам хора. Аз не дошъл да донеса живот. Когато се молите, молете се за изцеление и за живот, а не Господи, прибери си го. Защото ние мислихме, че сме много по-милостиви от Бога и той се мъчи човека и прибери си. И така аз отидах в Конгрешанската църква, обаче ми беше казано, иди в Конгрешанската църква, седи на първия ред в дясно. И аз отидах, седнах там и по време на службата изведнъж някой ми хвана главата, завъртява така, погледнах на подиума и чух. Утре тялото на Димитър Мишев ще бъде тук. И аз казах, Господи да не бъде, и се рива. Обаче утре на другия ден тялото на Димитър Мишев беше там. Но аз го сънувах, облечен в снежно бели дреки. Облечен като болка, като вало на главата, но дълго вало едно момче продължи. Димитър Мишев от Конгрешанската църква.
Царувам сам. Небето посрещна Георги Тодоров с арфи. Амин. И на другия ден казаха, че пастир Георги Тодоров от Велико Търново е починал. От 50-та. Прави ми радост. И така, сега това, което говори нали, архимандрит Серафим, верно ли е, че всички протестанти са в ада? Може да се говори така. Или аз па да кажа, всички православни са в ада. Ами не може, всички католици, аз се молих. Его, благодаря на брат Юли ми донес един портрет на папа Йоан Павел II. И аз заслужих го на там на радиото. И се помолих, каза, Господи, при тебе ли е? И такава сила ми изпълни, такава сила, че ще ме дигне от земята. При мене, католически, нали, епископ, папа Йоан Павел II. А не каква пророчица от Еквадор ли беше, да. Той се мълчил там в ада, защото бил съсипал и разрушил Съветския съюз. Не може един дядо, като този, и той помен, Йоан Павел II да съсипе Съветския съюз, който по зъби Борашевски, какви ли не модели оръжи. Не го вярвайте, не ги вярвайте такива неща. И затова ние казваме, и Димчо взима една такава книга, която е на старотилците. Отваря я и вътре пише, че един поклонник, как се казваш? Давид. А? Давид. Давид отива на поклонение в Атон. И отива при един старец и му казва, преди около един час, почти цял час говорих с един, който си монах. Старецът му каза, как ще говори с този монах, той е починал преди 6 месеца. Почина преди 6 месеца, как ще говори? Ма не ме говорих, бе, с него един час говорих. И това го пише като бели, като получение, че съществуват нали, душите на хората. Ние какво четеме в Библията Второзаконие? Да не се намира такъв, който разговаря с умрелите. Да не се намира, това е мерзост пред Бога. Това не може да се проповядва. И Димчо, и аз си казвам, и свали тази книга. Но, между другото, тя ми каза, че тия книги са рекламирани от брат Ясен и от такива приятел на нейната дъщеря, който бил от старотилци. И сега аз му казвам това, което така ли беше? Точно така. И той много ми е обиден, много е обиден за това, че му казал от Амвона. И аз го падна втори. И се извинявам, че го казвам. Но, за да бъдат хората изцелени и освободени, те трябва да го чистят домовете. И какво? И когато ние казахме тия книги, трябва да пуснат дома ти. Съжалявам, и аз не съм против старостилците, че празнуват Рождество Христово на 6 януари. Да го празнува кой когато си иска. Даже аз на 6 януари през нощта сънувах сън. Тази нощ Давидовия град. Битлеем се роди едно дете. Това дете е спасителен на човеци. Амин. Така започна моето повярване. И беше 6 януари. Те това го промени. И сега. Обаче за такива спиритични учения ние не мога да ги приемем. Ако ще да ги казва и папата да ги говори, и патриарха да говори. Между другото, в една проповед, един епископ в Александър Нески говори нещо в защита на банка. И аз останах накрая и започнах да говоря с него и казвам, каква е банка, защо рекламираш хората на хората банка? Банка е лъжа учителка, банка е лъжа бесовете. Ванга говори, че Бог е едно огнено кълво. Какво огнено кълво е Бог? И други лъжи. И той казва, ами за да може хората да разберат атеисти, тук идват атеисти, да разберат, че има духовен свят. Има духовен свят, ама ние хората да ги разточваме не към черния духовен свят, а към
Тоя свят, разбира се, той се отнесе много внимателно и аз. И после няколко жени там седеха на пекето в Александър Невски и те чули, видели, ето я Ванга, така Ванга, иначе те веднага са го приемали. И аз им се накарах, видях, каква Ванга бе, Ванга е лъжа пророчица, Ванга е... Говори с умрелите. И тогава сънувах сън. Сънувах, че пътувам в един автобус и тия същите жени пътувам заедно с тях, пътуваме някъде на планината, отиваме на богослужение. И една от тия жени казва, знаете ли, че там на богослужение ще говори Ванга? И аз се бързах към тях, да избагнем се скарам, но като се обърнах, видях, че Господ Исус стои зад мен. И се изтъписах. Отида срещу тия жени, седна срещу тях и каза, между мен и Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем противоположни неща на атеистите, на антихристите. Ванга не им пречи, но аз им пречи. Това беше цене. За мен какво означава? Не се карай на хората, които вярват в Ванга, защото са излъгали. Не им се карай, кажи им истината, това е истината. Между Исус и Ванга няма нищо още. Между Исус и тоя Давид, спиритистите, няма нищо още. Няма нищо още. Забранено е да се говори с умрели. Добре, и така, извинявам се неясен, но това е истината. Едно момче, приятел на дъщеря и той, нали, това ми казва Калина, тази Калинка за тия книги, но тя ми казва. Изнесъл ги, сложи ги в багажника на колата. Но майка ми все е зле и в мен чувствам някакъв голям товар. И когато тия книги ги занесах, за да ги даде там някъде да ги запретопява и не знам къде ги е занесла, някакъв огромен товар се свали от мен, от плещите. А тия книги са християнски. В християнски книги, в които се пише за разговор с умрели. Аз повтарям това случай, сестра ми подари една такава книга от Старосилците, Чудесата на православната църква в Русия. И почвам да чета. Отварям и почвам да чета. Във влака пътуват една жена и един войник. Слизат в селото, говорят си, нали? Какво правиш? Слизат, довиждане, довиждане. И на другия ден тази жена среща майката на войника и казва, ти имаш гости, нали? И тя казва, какви гости? Ами, нощта аз пътувах с сина ти. А тя и отговорил, ма как ще пътува с сина ми, бе? Сина ми е убит преди няколко месеца на фронта. И автора обяснява, ето, душите съществуват, ето, те може да се явят. Какво е това? Това е спиритизъм. За къде е тази книга, за къде е? Изогъня. Извинявайте, братя старостилци, но такава литература, нали, не я разнасяйте, защото разнасяте отрова сред българския народ. Да почнем да викаме душите на роднините и да си говорим с тях. Добре, извинявай, брат Ясене, че споменах името ти, съжалявам, но Димчо е свидетел, че такива беха нещата. Да, той ми пише, че не е пратил тия книги, че той не ги познава, нали, говори за архимандрит Серафим, аз нямам нищо против. Между другото, ние казахме за тия книги на архимандрит Серафим, нашата вяра, нашата надежда и нашата любов са добри книги.
Нека да останат това в домовете ни, не ги унищожавайте. Но, ако там, в тия книги, има, и аз съм ги чел, че има, омраза против католици, омраза против такива протестанти, скъсайте това лице и изгорете, а онова го оставете. Онова го оставете, защото не ставайте се участници. Ставайте се участници. И така ние стигнахме до втората глава от посланието на Светия апостол Павла до евреите. Затова трябва да бъдем особено внимателни към това, що сме чули, за да не би някак да отпаднем. Защото ако изреченото чрез ангели слово излезе вярно и всяко престъпление и непослушание получи праведна отплата, как ние ще избегнем, ако занемарим такова велико спасение, което бидейки отначало проповядвано от Господа, ни се удостовери от ония, които бяха го чули от Него. Когато Бог потвърждаваше свидетелството им с молитви и чудеса, с различни сили и сна, даване даровете на Святаго Духа по своя воля, защото не на ангелите Бог покори бъдната вселена, за която говорим, а напротив, някой без да свидетелства не иде си, казвайки, що е човек да го помниш или син човечески, да го спохождаш. Понизил си го малко нещо спроти ангелите, със слава и чест си го увенчал и си го поставил над делата на твоите ръце. Всичко си покорил под нозете му, а що му е всичко покорил, то ще рече, нищо не е оставил нему непокорно. Сега обаче още не виждаме да му е всичко покорено. Но виждаме, че Исус, който бе малко нещо понизен пред ангелите, зарад претърпяната смърт биде увенчан с слава и чест, да по Божия благодат да вкуси смърт за всички, защото подобаваше на оня, заради когото е всичко и от когото е всичко, след като приведе в слава много синове, чрез страдания до усъвършенство началника на тяхното спасение. Защото както освещаващият и освещаваните, всички са от едного. Затова той се не срамува да ги нарича братя думайки. Ще възвестя името си на братята си посред църква, ще те възпея. И пак, аз ще се уповавам нему. И пак, ето ме мене и децата, които Бог ми даде. А понеже децата са участници в плът и кръв, той еднакво взе участие в същите, та чрез смъртта да порази оногово, когато е властта на смъртта си ред дявола. И да избави уния, които от страх пред смъртта, пред цял живот бяха подложени на робство. Защото наистина не от ангели приема естество, а от потомството Авраамово приема. Затова длъжен бе да прилича на всичко, на братята, та да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога, за очистване греховете на народа. Защото в това, що сам претърпя, като биде изкушен, може и на изкушаваните да помогне. Амин. Може да се цели. И така да бъдем внимателни към онова, що сме чули. За да не се отклоним и да не отпадне. Новия Завет има много предупреждения. Много предупреждения, в които Господ ни предупреждава, че има опасност да се отклоним от вярата, да
паднем и да загубим спасението на душите си. Исус казва, влезте през десната порта. Защото ви казвам, че мнозина ще искат да влезнат и не ще успеят. Мнозина ще искат да влезнат в небесното царство и не ще успеят. Не става дума за атеисти, безбожници и богохулници, а за християни, които ще искат да влезнат в небе, но не ще успеят. Защото искат да влезнат през широката порта. Да влезнат през света, през това, което е света, през удоволствието, през танците, през ресторантите, през богатството и така нататък, за да не отпаднат. Това са предупреждения. Има много предупреждения. Ние ще стигнем до евреите, където апостол Павел казва, а праведните чрез вярата си ще... Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Този стих се проповядва масово по евангелските църкви, даже го има некъде и написан по Амвоне. А праведният чрез вярата си ще бъде жив. Амин. Тези думи е казал Мартин Лютер на папата, която не на папския наместник, когато са го съдали. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Но това е половината от стиха. Другата половина казва, но ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него. Ние обаче не се отклоняваме, а вярваме за спасение. А ония, които се отклоняват, отклоняват се за погиба. Така че трябва като се вземе един стих, ние миналата събота, нали, говорихме по тия въпроси не за един стих, не за една буква да се хващат, не за една дума, защото една дума има синоними 10 най-малко. И в други преводи може някой от синонимите и почват спорове дали е тая дума, дали е оная дума. А духа на Евангелие, какъв е духа на Евангелие? След като сме повярвали, да държиме тая вяра. Защото ние ставаме праведни първо чрез кръвта на Исус. Нема такъв човек, който да е живял на тая земя и никак да не е съгрешил. Това е първо. И второ, писано е в Псалмите. Всички са грешили. Всички са грешиха. Всички се отклониха и извършиха гнусни дела. В протестантските преводи е лоши дела, ама в православния е гнусни дела. И не са достойни да се наречат Божи деца, Божи синове. Не са достойни. И затова дойде Исус, за да може чрез Неговата жертва, чрез Неговата кръв да принесеш себе си като жертвен агнец без недостатък, за да можем и ние, които приемеме тая кръв, да бъдем очистени от греховете и да наследим вечния живот и да станем Негови братя. Братя и сестри. Негови братя и сестри. Кои са моите братя и моите сестри? Ония, които слушат Словото Божие и го пазят. Това са Неговите братя и сестри. Но да внимаваме на себе си, тук казва апостол, да не се случи да отпаднем. Защото има опасност да отпаднем от вярата. Когато се отклоним наляво или надесно и казваме и това няма значение, това няма значение. Защото ако изреченото чрез ангелите слово излезне вярно и всяко престъпление и непослушание получи праведна отплата, как ние ще избегнем, ако занамерим такова велико, велико спасение. Кое е това велико спасение? Греховете ти са простени, защото си повярвал. И всеки, който вярва в мен и в онзи, който ме е пратил на съд, недохождано е преминал от смърт в живот. Амин. А който не вярва, ще трябва да отговаря за греховете. Какво е правил, кой е трогал, какво е вършил,
И ние сме свидетели, когато се молим за тежко болни, за хора, които умират. Хора, които са болни от рак и признаят греховете си. Признаят греховете си, Бог ги изцелява. Защо ги изцелява? Трябва да ги порази и да ги унищи. И това са тежки и гнусни грехове, сериозни прегрешения. И когато човек изповяда греховете си, Бог му прощава именно чрез кръвта на Исус. Няма друго средство, няма друг начин. Не се заблуждавайте, нито пости, нито пазене на празници, нито каквото ще да е. Това, че пазиш някои празници и на тия празници прославяш Бога, това е добре за теб, за душата ти, но нищо не може да ти пусти. Нищо! Защото всеки грах, за всеки грах Бог иска праведна отплата. Трябва да се плати. Някой трябва да плати за този грех. И за нашите грехове някой трябваше да плати, и то плати Исус. И плати на ония, само на ония, които вярват, че Той е умрял за техните. Които не вярват, че Той е умрял за техните грехове, няма да им прости. И затова ние хора тук са с брат Христос, с други брата, които ние трябва да се молим, Бог да спаси всички човеци. Няма да ги спаси. Нали? Вие чухте в събота, той искаше да се моли с някаква молитва и аз му казах, добре, за всички човечество ми иска да се моли, ето, напиши си тая молитва. Господи, благослови, изцери и спаси всички човечи, той до там написа, които са похулили Святия Дух, и той спре да пише. Защо? Ще стане ли? Няма да стане. Ама тук пише към Тимотея да се молим за всички човеки. Ама Бог пише, Бог пише да се молим за всички човеки. Обаче ще стане ли той, който е похулил Святия Дух? Но няма да стане. Няма да стане. Освен аз имам опитности. Тия опитности ви казвам, че всеки грах изисква справедливо наказание. Защото Бог, освен любов, е и съвършена истина, съвършена справедливост. Съвършена справедливост. И когато ние сме извършили грах против някой човек, ще получиме наказание от него. Ако не вярваме в Сина Му, ако вярваме в Сина Му, Той ни помилва заради страданията на Сина Му. Иначе ще си получим наказанието. И ето аз ви казвам, бех в Правец, една жена умира от рак. И аз се моля за нея и Господ ми казва, Святия Дух казва, болна от рак на гениталите, защото е изневерила на мъжа си. И тя казва, не е вярно, не съм изневерила. Тогава Святия Дух казва, мъжът с който си изневерила се казва Милчо. Тя казва, Милчо ми беше инструктор по автомото дело. Нали? Понеже някой е информирал ясен, че аз не съм имал инструктор по автомото, но мой инструктор се казва, че е Христофор Чурбожийски, нали, да ме чуе той, защото откъде получавате тази информация, не знам. Както и да е, национален състезател по автомобилизъм, Христофор Чурбожийски. И тогава аз и повярвам. И когато положих ръце да се моля за нея, тук в корема получих един страшен ритник. Удар и ще и да падна. Станах, вземах си рейса и се прибрах. И след няколко дни пристигнаха двама мъже. Казва, ние сме синове на тая жена, която е болна от рак. Ние сме бизнесмени. Ако Бог изцели майка ни, ние ще дадем много пари за Божието дело. Момчета, Бог не е търговец. Майка ви да си изповяда греховете. Да признай греха си, а бе, признай греха си, бе, жено. И тази жена умре. Ето,
Понеже чувам некој вина, де, нали, Илија Миланов се молил и он е умрал. Друга, Пламен Петров се е молил за некој и тој е умрал. Аз съм се молил ето за тази жена и тя умре. Ама аз знам защо. Защото ако тя беше вярно е, Бог щеше да изцери. Бог щеше да изцери, вярно е. Ето за некои от тия жени, които се молихме тая година и миналата и 19-та, които Бог ги изцери от рак, те си признаха, казаха. Имаме два аборта, пет аборта, изневерявал съм на мъжа ми, имах два мъжа и на един и изневерявах и на другия. Впрочем, единия вика му изневерява, защото беше глупак, вика. А на другия не му изневерява, защото ме беше страх. А защото беше страх? Защото беше пияница и ме биеше жестоко. Само като погледна некой мъж и боя ми е сигурен. А на него не му изневерява. Значи, кой излиза тук от нейното свидетелство, че и Боя помага. Нали? Понекога и Боя помага. Ето тия хора, тия жени са живи и царени от рак, защото си признаха греховете. Има и такива, нали, слава Богу, никога не съм изнервявал на мъжа си. Две или три съм срещал с сестри, никога и мъже не съм изнервявал на жена си. Бог да ги помилва. Но, какво иска Господ? Да не пренебрегнеме това велико, велико спасение, което Бог е изработил на Голгота на кръста в страшни мъки. В страшни мъки. Некой път се удара тук по кокълчето, много боли. Нещо се удара. Ами там са му забили пироните. И то не обикновени, кръгли, а квадратни. Така наречени цигански, ховани в краката, в ръцете. Бой по гърба, 90 удара са и числени на плащаницата. 90 удара с камшици по гърба. Разкъсан е бил. Заради мен. И аз да пренебрегна тая негова жертва и да се присмея, да се подиграя. Еми, внимавайте, бъдете внимателни. И тогава какво ще стане, когато пренебрегне? Ще отпадне. И ние четем Словото Божие, че Бог е любов. И това е истина. Бог обича всички свои творени. И малки, и големи, и деца, и старци, и баби, и всички творени. Но Бог също е много ревнив. Бог е много ревнив. И е много строг, дори е жесток. Когато почина пастир Ангел Динов, сънувал го Мара Димо, брат Ангел, как е там? Никога, никога не съм очаквал, че Исус е толкова строг. Никога не съм очаквал. Ами строг и справедлив. И затова да внимаваме да не отпаднеме от вярата. Да не се залъгваме. И така може и иначе може. Как ние ще избегнем, ако се намерим такова велико спасение, което бидейки отначало проповядвано от Господа ни се удостовери от това, което от ония, от ония, които го бяха чули от самия Него и удостовери се с сили, с знамения, с изцеления, с възкресения на мъж и всичкото тия неща. И ето аз съм свидетел, че това спасение, което Бог ни е подарил, аз също съм свидетел на чудеса, на изцеления. Самия аз съм изцерявал. Самия за мен са се чудили тия, които са ме тровили. Те са очаквали аз да умра. И като ме срещат, бегат от мене като оживели. Защото си мислят, че виждат духа ми или нещо подобно. Ей, всичко това съм го изживял и съм видял. И церени, от тумори, от раци, парализирани, две жени. Едната беше парализирана в резултат на
Инсулт. Пълна парализация. Не може да мръдне. Ни крак, ни ръка, ни пръст, ни може да говори. Нито може да се разбереме с нея. И след като се помолихме вечерта, беше изнервена дъщеря и защото не може да се разбере. Нали? Тя нещо вика и тя не може да разбере. И изнервена. На другия ден е здрава, отива на църква. На другия ден отива на църква. Аз съм го видял с очите си. Сестра Здравка. Тя беше Кети, се казваше, она е Здравка. Труп, лежи, лекарката, доктор Кръстева, нам и лекарите. Тя ме извика да говорим за нас, за медицината, при това положение, при това заболяване. Всички клетки на нервната система и много клетки от мозъка са мъртви. Не е възможно да бъде изцерено. Как стана това изцерено? Доктор Кръстева, имате ли Евангелие? Имаме. Чели сте за Лазар, мъртвия? Да. Е, вие казвате, че това за медицината е невъзможно. Медицината може ли да възкреси Лазар? Не може. Да, ама Господ може. Това са свидетелства, които ако аз отпадна, ако аз кажа или се отделя от Господ, всичко това ще бъде срещу мене. Всичко това ще бъде срещу мене. И тия сега, 19-та година, 10 души изцелени от рак. Тая година, 12 души изцелени от рак. И всичките са свидетели. Амин. Те са свидетели. Вчера този човек говори, нямам проблеми, рак на дебелото черво. Ходи, срещаме там на улица, спреме, аз викам вас, тая вечер ще пътувам, моля ти се, чакай да поговорим. Разбирате, това са свидетелства. И тия свидетелства са срещу нас, ако ние ги занемарим. Освен тия свидетелства, дарбите, които Господ е дал на църквата. Най-различните служения и дарби. Откъде дойдоха? Освен това, силата, която Бог е дал на църквата. Знаете каква война се е воила срещу църквата? Още по време на Нерон. Още по време на Рим. Сега некои, нали, съжалявам, нали, Бог да го прости, това професор Кил беше, дето му се явил Света Богородица. Божидар Димитров. Нерон не е бил такъв терорист, и не знам какъв е бил. Какъв е бил Нерон? Бил е много хуманен. Нали, има някакъв филм за Нерон, че бил влюбен в една християнка, бил много добро момче и понеже тя била християнка и понеже не го оженили за християнката и от този филм се вават иначе Нерон е бил много хубав и много добър. Да, да. Нали? Да, разпори... И не е само там. Ами сега, ето вчера казах, вчера ли ден на загиналите от терора. И показаха, нали, договора между германците и руснаците, да. Как да си разделят Полша там, да. И как да избият цялата армия на Полша, и как да избиват християните. Има изказване на другара Сталин, 39-та година, в Русия няма да има ни един християнин. Нема ли? А с нощи гледах, откриват нов огромен храм, но не разбрах къде, в какъв град беше, на някаква телевизия, понеже търсих тая телевизия, те са ми я махнали на Пеле, са ми изстрели телевизията. Обаждам им се там, а тия и те векат, ами нещо имаме проблеми с тия... Декодерите. Връзките си го, сателит или нещо? Да, с сателита. С сателита и са ми дължи на някаква руска телевизия и там откриват някакъв голям храм и другаря Путин са една голяма свещ и той там е на храма. Както и да е, откриват огромни храмове сега в момента в Русия. Нали щеше да бъде убита? Защо не може? А не може, защото Господ е казал, портите, адови,
не могат, не могат и няма да наделеят на църква. Няма да наделеят. Каквото и да правят. Да избиват християни, да правят каквото си искат. Но ние виждаме и други неща, които в момента стават. Това, което ще се разклатат силите. Небесни разклащат се. Разклащат се, виждате какво става по целия свят. Тия пожари, тия земетресения. Обаче, не съобщават истината. Защо нашите телевизии мълчат за това, че Хаити, 50% от населението на Хаити се занимава с водомагии? Защо не го съобщават по телевизия? 50% от жителите на Хаити са магиосници. И сега загиват по 2000, по 10000, по не знам колко. Ами ще ги изтреби Господ. Ще ги изтреби. Да се опомнат, да се свестат. И вместо това ще откриват училище за магиосници в София. Има такова училище. И го рекламират. И какво трябва да правим? Трябва да се събудиме и да се държиме здраво за Бога. Защото Господ е обещал, пише тук апостола по-надолу, че и апостол Петър, нали същото нещо, го пише за разлагането на елементите и според обещанието му ще има ново небе, нова земя, нова вселена. И тая нова вселена ще бъде управлявана от тия, които са повярвали в Исус и които им е подарено вечен живот. Те ще управляват тая вселена. И затова Исус говори: дойди, верни мои рабе, на малко си бил верен, над много ще те поставя. Поставям те началник, управител на 10 града. 10 градове България ще управлява брат Панчо или брат Панталей, или сестра Мария. Става, нали, дай Боже, губернатор на град София. Дай Боже. Дай Боже. Да оцелееме до край. На мене не ми се, нали, понеже брат учет ми е пита, е, какво ще прави цяла вечер? Викам, аз обичам да пътувам и ще помоля Господ. Моля ти си, Исусе, помогни ми да се разхождам из вселената, на тая планета, на оная планета, да хода и да се разхождам и да... Направо ще сменяш галактиките. Галактиките, да обикалям и да гледам. Това е желанието. Но тук пише, че Бог за това подготвя християните. Той ги подготвя там на мюсюлманския рай. Мюсюлманския рай е ядене и пиене. Била, нали, такива хареми, нали, и тия някои чукли, четък ли некъде, четък, че тия, които се самоубиват от джихадистите, да, ги опояват наркотици и ги водят действително в такива хареми и им казват, така ги опояват, че те все едно са били в рая. Им казват, нали, там техните водачи, ето ти видя рая, това ще бъде през вечността, ако ти отидеш да избиеш уния нечистивци там в Русия или в Германия или некъде там, и то отива и рискува живота, за това е рай. Не е такъв рай. Рая е духовен и Господ иска. Ние не знаеме, но аз предполагам, че след като отидем, си отидем от този свят, също ще работим. Ще се занимаваме с нещо. Не да лежим там на небето. Дали? И да ни обслужват там хората да ядем и да пием. Защото ще ядеме, но някаква ангелска храна. Ангелска храна. Ще пътуваме с космически кораби, не с кули. Без кораби. Без кораби ще летим. Нема нужда от кораби. И така малко сме понижени под ангелите. И така е бил понижен Исус малко под ангелите, за да приеме човешка плът и да бъде, да се изпълни обещанието от Авраам, че по плът той ще издигне
господаря на Вселената, така че той по дух е Бог, но по плът е човек и от потомството на Авраам. И всички ония, които ние не знаеме, но ние вярваме, че още преди да е била създадена Вселената, понеже Бог е везде същ, той знае всичко, в миналото, в бъдещето, всичко, което ще стане, Бог е видял мен и теб и всеки един от нас, че ние ще се родиме, че ще бъдем на тази земя и че ще повярваме в Неговия Син. Той го знае и ни е привлекал към себе си и затова трябва да внимаваме да не изгубиме това съкровище. Това съкровище, нали, аз съм ви казал, повтарям се, но когато бех ученик, започнах да се занимавам с гимнастика и търся земната слава. Между другото, на Софийско градско първенство, на градско първенство излезнах втори на висилка. И бех много добър гимнастик. Но един ден, като не си прецених силата при едно предно салто, вместо едно салто направих салто и половина и паднах на главата си. И тогава усетих какво е чувствал Левски, когато се удрал главата в стената. Е така усещах устройството на черепа ми. Тук е едно парче, тук ме боли по... по шевовете ме болеше и се отказах от гимнастика, макар че там в същия салон тренираха боксерите. Почнах да тренирам бокс. Първия го свалих два пъти, три пъти и дадоха ми победата. Втора си направих план как да го победа, да го излъжа, обаче тренера каза ти тая среща ще паднеш. Защото Методи Гешев трябва да стане шампион. И аз разбрах, че треньорите решават кой да бъде шампион. Викам, така ли? Аз сега ще го оправя. И си направих плана. Викам, ще го лъжа с десни прави. С десни прави и в един момент, като се засила да го удара, той винаги ме контрираше, ще отстъпа и той като засили да ме контрира, ще висне във въздуха и тогава един удар отдолу по бразата и той е долу. И той се хвана на бъдицата, аз го удрам и той ме удра, аз го удрам, той ме удра и по едно време се засилих, отстъпих, той обвисна във въздуха и това време чувам от тъгала треньора. Не! И аз се стреснах. Обаче съдята в ринга разбра за моята хитрост, защото съдята знае кой трябва да бъде победител. Всичко е нагласен. Всичко е лъжа, разберете ме. Веселино, той е по штангите, човека излезна и викат ме в там на какво световно първо. Той каза, вие сте малка държава. Вие имате много добри штангисти, но не може от два медала златни повече да имате. Не може. Велики държави като Съветския съюз, като Америка, те трябва да имат по 2-3 медала. На българите е един златен и два сребърни и това. Това оказва Веселино. Нали, Бог да го прости, той почина. Вие разбирате ли какво става? Всичко е. И тогава реших и му казах. Това е колон. Вие ни карате да се пиеме там като улови на ринга, а вие в кръчмата решавате кой да е шампион и кой да е напред и кой да е назад. Аз съм до тук. Тогава започнах да тренирам мотоциклетизъм, да ставам състезател по мотоциклетизъм. Инструктор по автомото ми беше Христофор Чорбарджийски, състезател по автомобилизъм и мисля, че беше такъв шампион. Нали, републикански шампион. И казвал тъп, че стане много добър състезател. И като казах на баща ми показа един чук, е толкова голем, не знам 5 кила ли е. Боен чук. И казва, виждаш, с този чук мотора ще го направя на парчета.
Мотора излезе на състезание и моторът е на парчета. Защо? Защото не искам сина ми да се свива от болки в колената и краката и в ръцете и така нататък. Ама нема, нали там кожени? Абе, не ми говори кожени, аз те казвам, познавам такива състезатели и пищат от болки в ставите. И след 50 години, слизам долу на пейката пред входа, седи Руси Русев и пъска и ходи, не може да ходи горкия. И казвам, Руси, сигурно се намотил на некъде на течение нещо. Вика, не на течение, но така, не без гордост човека си. И каза, аз съм бивш републикански шампион по мотоциклетизъм и това ми е от шампионата. Сега съм, не мога да хода, костите ми са се сковали. И разбрах след 50 години, че баща ми е бил прав. Разбирате ли защо ви ги говоря? Защото младите хора не си ценят здравето. Не го ценят. И когато го загубиме, и когато аз си загубих здравето, ни донесоха книги на Петър Динков, на Кнайп, на Лойконе, на Лиана Антонова и кои беха още. Натрупаха ми и на тия книги пише. Как да възстановим загубеното си здраве? Не можем. Но не става. И аз ви ги давам тия примери, как да загубим загубеното си съкровище, загубеното си спасение. Защото Исус казва, който намери такова съкровище, отивата продава все, що има и купува тая нива. Коя тая нива? Небесното царство. Амин. И ние отиваме, продаваме всичко и взимаме това съкровище, но след време почваме отново да си възстановяваме нивите и онова, което сме продали. И се оказва, че сме си загубили спасение. Ако ги възстановяваме. Защо? Защото сме пренебрегнали това щастие да ти се открие Господ и да ти каже, син мой си ти, моя дъщеря си. Амин. Не бой се, аз съм с теб. Аз те пазя, аз те изцелявам. Алилуя. Аз се грижа за теб. И колко повече тия, които са имали повече опитности, затова е писано, на комуто повече е дадено, повече ще бъде бит, ако отстъпи от вярата. Повече ще бъде. И каже ми, аз на тебе дадох ли ти това откровение, това видение? Дадох ли ти това? Това дадох ли ти? Какво? Защо ме намрази? Защо отстъпи от мене? И тук пак се връщаме на този пример, аз ви го казах по-миналия път. Заради когото е всичко и от когото е всичко. Защото ми се обажда брат Ради и казва, че българския символ на вярата е неправилна и трябва да се казва за когото е всичко. А тук вижте какво пише. От когото е всичко и за когото е всичко. И така, че символа е правилен. Как там в тази евангелска църква се молят с този символ, това си е техна работа. Но ние се молиме с този символ. Защото на времето мен ми подариха от доктор Лонг един символ на вярата, който аз го изгорих. Защото половината от тия членовете на символа на вярата ги нямаше. Аз съм чел за Свети Василий Велики, че управителя му отец му каза: оставям те, епископ, ще ти помагам, нали? Но трябва да съгласиш от символа на вярата да махнеш една дума. Коя е тая дума? Един от същите с отца. Нема да махнем тая дума. Тогава утре си при мъртъвците. Утре ще те убия. Утре аз ще бъда същия. Бъди и ти същия. Но през нощта пристигат делегация някаква от императора. Сина на императора е болен и императора заповядва Свети Василий да заминава за
Константинопол. За Константинопол. За Константинопол да се моли за сина на царя и младец не може да го убие. Нали? И Бог изцерява сина му и той си остава. Утре ще убия. За една дума да се промени. А как смеят тия мили пастири да махат цели членове от символа на вяра? Защо? Защо го правят? Каква цел? За да не бъдат като православни. Да не бъдат като тех. За него всичко е създадено, от него всичко е създадено. Как така от него? И така, чрез него всичко стана. Чрез него и за него. Защото както освещава, тият и освещаваните, всички са от едного. Затова той не се срамува да ги нарича братя, не се срамува да нарича нас грешниците братя, той, святия, Божи син, не се срамува да ни нарича братя, братята ни. Ще възвести, малко ми стана тъмничко. Коментираме светло. Не, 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 извинявай, ето, има. За тая цяло има учела. Ето, сега ще е по-свет. Така, ще възведа името ти на братята си. Посред църква ще те възпея. И пак, аз ще се уповавам немо. И пак, ето ме, мене и децата, които Бог ми даде. За какво става дума, за кои деца става? За децата на Исус. Кои са деца на Исус? Ние. Църква. Цялата църква, милиарди. Един милиард и 200 милиона католици има по света. И още толкова православни и протестанти. Айде половината да се спасат, но аз вярвам, че процента е много по-голем. Всички тия милиарди са негови брати и сестри. Амин. И това са и моите брати и сестри. И ако Христовия дух е в мене, когато срещна един католик, аз ще се радвам, че виждам брат ми. И когато срещна един православен, ще се радвам, че виждам брат ми. Но за съжаление, във всички деноминации се промъква духа на Антихриста, чиято задача е да произвежда мразещи християни. Християни, които мразят други християни. Защото не били от неговата деноминация. Защото не били, нали, не изпълнявали точно така обряди. А понеже децата са участници в плът и кръв, той и той еднакво взе участие в същото, та чрез смъртта да порази онова, у когото е властта на смъртта сред дявола. Така той стана доброволно да участва в кръв и плът, да участва в смъртта, та чрез смъртта да порази дявола, се радваше, когато Исус беше убит. Той тържествуваше на Голгота и не знаеше, че праведният Исус не може да умира. Той издъхна на кръста, но след три дни вече беше отново жив. И така той прие не от ангели, а от потомството Аврамово прие човешкото естество, за да бъде Бог човек. А всичко това трябваше да стане, за да прилича на братята си, за да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога, за очистване греховете на народа.
Ако той беше ангел, ако той не беше почувствал болка, ако не беше почувствал смъртта, той не можеше да ни разбере нас човеците. И затова аз вярвам, това е мое разбиране, че човек, който никога не е боледувал от никакво заболяване, нищо не го е болело, той става жесток. Защото той не чувства болката на другия. Той не чувства болката на другия. Но когато го сполети същото и него, чак тогава се сеща, че боли това и боли онова. И когато сам той е претърпял всичко това, за което беше изкушаван, може на изкушаваните да помага. Когато той беше изкушаван, нали, да стане цар, да наследи земята, беше изкушаван да върши чудеса, беше изкушаван да скочи от крилото на храма и днес може да помага на ония, които са изкушавани, защото аз съм свидетел на хора, които са имали същите внушения, същите думи, скочи от 8-ми етаж, скочи от покрива на... Имаме една сестра от Дупница, която беше болна, ние се молехме за нея. Нали? Тя беше току-що беше родила малко дете. И влиза една съседка, а детето плаче. И казала, искаш ли да пребая на детето, да видиш как ще млъкне и ще спре да плаче. Абе, макай се, ние сме християни, няма баяници, такива тук в масия дом не може да има баяници. И тя добре и си тръгна. Но ми мина мисъл, защо па да не... Ако пък детето наистина и детето пак почава да пищи. Защо пък да не пребая, какво толкова като пребая? Ето това някои християни го правят. Какво толкова? И тя пак се върна. Дявола ръководи цялата работа. Да му пребая ли? И добре, айде пребая. Пребая му нещо там и детето млъкна. Обаче на мене започва да ми говори някакъв дух. Качвай се нагоре по столите. И аз тръгвам. Качвай се на покрива. Качвам се на покрива. А, не е духница от Кюстендил. А жена беше от Кюстендил. А нейният блок е бил на централната улица, мисля, че се казва Александър Стамбулийски, Кюстендил, така ми е останал. И тя се качва горе иди на края на покрива. Сега, скочи долу и ще видиш какво чудо ще стане в Кюстендил. Ще скочиш долу, аз ще те хвана, ще стъпиш и хората ще повярват. И аз си казвам, па защо да не скоча? Защо да не скоча? И в този момент чувам глас. Веднага се върни назад. И аз се обръщам назад. Чувам, че ми говори някой зад и казвам, ма защо толкова, какво толкова ще скоча? И втория път ме блъсна някаква сила и аз паднах там на покрива на... На чакъл е то там, освен асфалта има и нещо като чагъл, такова покрива. И се задържах, веднага се връщай долу. И като се връщам долу, виждам, че мъжа ми, майка ми, баща ми са коленичени и се моли, защото ме търсят, не знаят къде са ми чести. И аз коленичих, започнах и аз да се моля и чувам много гласове. Той глас продължава да ви. Върни се горе на покрива, да извършим големо чудо с тебе. И много други гласове, но някъде, далече чувам един нежен глас, казва, искаш ли да бъдеш освободена? И тогава аз извикам. Искам, Господи! Обаче тия гласове, извън аз започнах крещат. И аз извикам.
Молквайте! Искам да чуя този далечния глас. Искам, Господи. И изведнъж чувам до мене. Освободена си, стари. И аз ставам от леглото. Майка ми вика ме с гръбчи. Къде тръгна пак? Ами освободена съм. Така ли е? Та, нали ние за това се молим, Бог да те освободи. Амин. Слава на Господ. Помогна ли Господ? Амин. Какво чудо ще ще достане, като скоча този мен? Се препие. Се плесне долу и се свърши. Както и други са скочили, са му убили. Но на нея майка и баща и се молят. Исус е Господ и спаси детето ми, спаси дъщеря ми. И Господ я спасява. И на изкушаваните може да помогне. Може. Как? Върни се обратно. Върни се долу. Знае как. И затова, когато бъдеме изкушавани, викайте към Бога от най-различни, нали, изкушения. Много от изкушенията, които идват, са от сексуални бесове. Трябва да си кажем истината, особено младежи. Нали, види хубаво момиче и почва да си представя и да си фантазира, дявола да му фантазира, че там е щастието. Не се срамувайте. Господи, избави ме от този демон. Обажда ми се един пастир от Варна. Абе, много викам и изкушават такива сексуални бесове. Абе, викам, църквата има, сигурно си много голем хубавец, има някои жени, които те пожелават там. А, това не е верно. Абе, слушай, какво ти говоря сега тук? Същото го говори и Дейвид Улкърсън. Един пастир трябва да е готов да отбие пожеланията на жени, които го сигурно за всеки пастир има поне 50 жени в църквата, които си представят, че той е в леглото. И те са с него в леглото. И той трябва да отбие тия атаки. Как? Господи, опази ми. Само този начин. Ма не се срамувай, момче, не се срамувай. При мен идват и момичета, и момчета атакуват ме сексуални демони. Когато те атакува, не се срамувай. Господи, избави му от този демон. Той иска да ме прати в ада. Той иска да ме заведе в ада. И той е готов да помогне. Той е готов да ни помогне. И те освобождава. Така, това е тая глава. Нещо може и да пропуснах. Нали? Ако имате въпроси, питайте. Ето сега, нали, накрая на службата, може да питате, може да допълните, може тук ми направи впечатление. Еди какво си, допълвайте, говорете. Нали? Ние за това се събираме, но не дейте, отново и отново повтарям, преди да почне службата, да ме преваряте и да ме питате и да говорим за други въпроси, които изместват темата на разговор. А темата е Божието Слово. Първо това Слово, па после останалите въпроси, ако има такива. Или пък някой иска да допълни нещо да каже, нали, по този въпрос. По въпроса за братята и сестрите на Исус. И затова ние наричаме Неговия Небесен Отец, наш Отец. И се молиме с молитвата Отче наш. И не то, не друг, а Той ни е казал как да се молим. Отче наш. Когато се молиме и призоваваме Бога, да го наричаме Отче наш. Т.е. ние сме Негови деца. И Той никога, никога няма да ви отхвърли, защото постоянно чувам по телефона, брат Петре, Господ да не ме отхвърлил, Господ да не ме отхвърлил, абе не те отхвърлил, бе, сестрове, абе не те отхвърлил, бе, братко, бе, как ще отхвърли, бе? Той за това ли дойде в плът? Да го преследват, да го гонат, да го мъчат, да го унижават, да го хулят, да го убият, да го разпънат, накрая да умре. За това ли? Умре, за да те отхвърли. За да те отхвърли, защото си изгрешил. Ами изгрешил си, ама той е дошъл точно за греха ти, за да те освободи от твоя грех. Не го допускайте в мислите си това внушение, че Господ ви отхвърли. Това е лъжа на дявола. Това е лъжа на дявола. Не ме отхвърли от дявола. Исус ме обича.
Исус е умрал заради мене, махай се от живота ми. Исус е умрал заради мен. Заради мене, нали, дойде един пророк Господ, да го прости, да му прости. Бог ми изпрати да те изоблича. Почвай. Ти си голем грешник. Вярно. Ти си не знам какъв. Викам. Вярно. Възможно е. Помощ има възможно. Обвиняваме и накрая ми казвам. Ти не вярваш в Исус. И аз скочих и казвам. Лъжеш, дяволе! Лъжеш! И знаеш ли защо лъжеш? Защото за всички тия обвинения, които ме обвини, Исус е платил цената. И ти трябва да се махаш от това. И за съжаление, този проблем. Така че ако дойде такъв някой да ви обвинява, ти си такъв, ти си такъв. Да, такъв съм. Не се оправдай. Не съм такъв. Нали? Защото, знаете, че само да помислим да откраднем нещо, вече сме станали крадци. Да пожелаеме къщата или колата на комшията, вече сме нарушили закона. И сме в грех. Грешни. Добре, ще се молиме сега. Може ли да кажи, прославя пан? Бога? Да прославя Бога. Панчо, прославя. Прослава. Прослава. Да прославя прослава. Бога. Нека да бъде прослава. Но да бъде за прослава на Бога. Не на мен и не на теб. Сега искам да сваза книги. Абе, раздавайте ги тия книги. Стига сте. Сините книги вече се свършват. Да, добре. Панчо, искам да ти кажа нещо. Да. Преди да прославя Бога. На няколко места в притчи в Словото Божие пише. Нали? И некъде съм чел, когато прославяте Бога, да внимаваме кого прославяме. Защото аз съм свидетел на много свидетелства. Когато някой стане да прослави Бога, бил е болен от рак, и благодарение на това, че той е вземал на време мерки, благодарение на това, че никой си лекар по-мода, благодарение на онова, и Господ го нема. И Господ го нема в това благодарение. Но преди всичко благодарението е, че аз съм той, който благодарение на мен е станало това и онова. И затова писанието казва, за самохвалство. Нека друг да те хвали, не устата. Нека друг да те хвали, не устата. А една пословица, която аз не мога да ви кажа, едно време имах книги, такива бех си накупил за мъдростта на народите. На вековете. Японска мъдрост, китайска мъдрост, руска, арменска, циганска мъдрост и циганска мъдрост има. И тая пословица казва. Приятелската похвала куца. Когато приятелите хвалят, няма много голем ефект. Когато чуждите те хвалят, тая похвала звънти. Когато чужди хора те хвалят, това звънти, но само хвалството вони. Когато човек сам се хвали, то вони. Затова, когато свидетелстваш, моля ти се и за мене, и за вас се отнася, защото съм го забелязал, стават братя, сестри и почват. Искам да прославя Бога. Аз така, аз. Хиляди пъти аз и накрая, и как прослави Бога? Кого прослави? Нали? Извинявай, това е едно предупреждение за тебе и за всички останали. Сега ставай и прослави Бога. Чуеш за какво става въпрос? В Библията, нали, пише,
че Господ отговаря дори на въздишката на човек. И нощевка на Мело беше сън, ама той имало защо. Пак отново така ми даваше видения и картини за страдащи, бедстващи, болни хора. И започнах да се моля. Обаче по едно време устата ми започна да изрича думата помощ. И не мога да кажа колко пъти произнесах думата помощ. И изведнъж просто свише отгоре. Слезе такава силна благодат, просто невероятна благодат. И аз започнах да се моля да изреждам всички нуждаещи се. И в един момент не можах да разбера как съм легнал и съм заспал. Обаче по време на молитвата имаше такова огромно присъствие на Святия Дух, който ме насочваше към това за кого точно да се моля и как да се моля и какво да иска. Но в началото имаше невероятна мъка за тия хора. Значи просто и това, което се случва около нас и по-далеч и по-близо и всичко, цялата обстановка. И явно Бог искаше да ме накара. В момента явно е имало големи нужди, които е трябвало да се покрият. Но така и не разбрах как съм легнал и съм заспал. И сутринта, само с 3 часа сън, не чувствах никаква умора. Това Божие присъствие, тия силни молитви, това желание да се молиме за 500 души, това го иска Господ от нас задължително. Момента явно. Няма що да се чудиме, ако не ти се спи, почвай, чети Словото, моли се, прави го. Но наистина бях изключен и сега на страха. Почвам, помощ. И изведнъж се изля благодата по невероятно силен начин. И явно нещата се чуха. И наистина въздишката се отговаря. Това било за тебе помощ. За всички викам помощ, не само за мен. Просто спиш. Тая дума ми се отронва от устата. Помощ, Господи. Благодаря на Бога. Просто това беше чудно. Има едно свидетелство. Панчо знае за най-големата катастрофа, която е станала. Са се блъснали 2 самолета на едно летище. Да. И един от пътниците казва, всички, които извикаха в самолета, помощ, Господи! Господи! Оцеляха. А всички, които извикаха, проклятие, загинаха. 50 човека се спасиха в тази катастрофа. А са загинали 500-600 души. Които казаха, Господи, до един Господ ги спаси. Затова е прав Панчо, когато имаме проблем. Господи, когато стане нещо внезапно, милост Господи, да не проклинаме и да не се паникьосваме, стане земетресение. Жив си Господи! Когато стана земетресението в Перник, аз бех на село, разгледа се къща, тя паянтова пошара с кърца. Викам, дали няма се струпи на главата ми се, аз само извикам. Жив си Господи, каквото е да става, живея ли, умирам ли Господен съм. И усетих помазание и излезнах вънка малко, разгледах, то земетресението спря и знаете в Перник какво се е случило. Така че в такива моменти, или пак катастрофа или нещо друго, милост Господи, в момента. Ама кога ще се научиме така? Когато се научиме да се молиме за всичко, а не както казваше брат Петър Борго. Брате и сестри, молите ли се преди да ядете? Защото аз се моля, но с залък в устата. Забравям и като си сложа залъка в устата, почвам Господи, благослови освети храната.
Да получиме навик. Навик сутрин да се молиме. Ставам, събужда се, вика, Господи, слава да бъде на името Ти. Благодаря Ти, че ми подаряваш това. Господи, сядаш да ядеш. Господи, сядаш в ресторанта. Господи, не се... Защото това може да спаси човек. Некои можете за... Ама вие май се молите, защото на мен ми е направо впечатление. Качиха се от, ако не се лъжа, от Лисабон, когато пътувахме, една група мъже и жени, и когато ни донесаха кафето, нали, нещо, кафе ли, те застанаха пред кафето, казаха така сърцете си, помолиха се и започнаха да пият кафето. А ние, мерси, мадам, и хоп, веднага бързаме да готвим. Да можем да се научим, да се молим, да придобием този навик да се молим. За всяко нещо. Тръгваш. Нали, една сестра, она ден ми сега, ударих се крака, чупих си ребрата, не знам какво. Сутринта молили се да те пази Господ. Еми, помолих се, ама не помня колко. Излизаш от къщи. Научете се, брати и сестри. Опази ме. От пътно, транспортни, происшествия, аварии, катастрофи. Ама аз не карам кола. Нищо. Загиват пешеходци по улиците. Отскача кола, удра се на тротоара и убива човек. Опази ме и Господ ще те опази. И Господ ще те опази. Тръгвам на път. Е вчера, оня ден. И изведнъж, не знам къде беше тук, нали, засилили сме. И караме, нали, по пътя и изведнъж някой спре отпред и колите е навърху, друга е скръци. Добре, че карах с по-големо, винаги си карам по-големо разстояние. Сега Йоанна вика, аз остава дистанция на някой, веднага се мушне. Ама такива са, веднага някой се мушне, пак си оставиш дистанция. Нека бързат другите. Нека бързат, остави ги да бързат. И най-добре се чувствам, когато погледна по главото и видя, че с мен няма никой. Аз съм последен. Нали? И да си имам дистанция малко. Защото по тия 30 души на магистралата се ударили, нали, преди известно време. 30 коли една в друга са се ударили с помачка. Защо? Защото всички скарат голема скорост и на малка такова, то не е малка дистанция. Ако е на голема дистанция и с 200 км да кажа, ще спреш. Ама ако си наблизко, не може. Един върху друг. И молете се. Тръгвате на път, молете се. Излизаш от вратата. Господи, пази ме от препъване, от подхлъзване, от падане. Пази ме и той ще опази. От COVID? И той те пази. От COVID? От COVID-19. Ай, от COVID ти пази, от заразяване. От заразява, но най-вече пазете се от греха. Ако се пазите от греха, COVID-а стои отвънка. Но вършите ли грех, COVID-а ще ви намери, защото той е във въздух. COVID-а ще ви намери. Но ние видяхме какво се случи. Нали тук чухте сестра Пенка, какво умираше. В болницата задушава се. Половината бел дроб не работи. И ми се обади в величеца през нощта, умирам. От Петре, умирам. Повтаряй след мене, мирния договор. Това, съжалявам, Господи, прости ми всички, отричам се от наследствено време, отричам се от това. COVID. Демон на COVID, в името на Исус, напусни сестра Пенка. Напусни, освободи белия дроб. Отивай там, където Бог ти е определил място. Сутринта става, идват лекарите, проверяват съвършено здраве и я изписват веднага. Веднага. Какво е това? Демон. Демон. Разберете. Защо остава поражение в... Защото ние го оставяме да си стои, да ни мъчи, защото не сме си изпадали греховете,
Или сме изкладали половината. Добре, извинявайте, че се забави. Молбата ни е както Бог може да направи виното на кръв и хляба на собствената си плът, така ако има някакви клетки, ако има някакви следи от рака, да ги изтържи. Абе, иска да се попитам оня път, като Торник и каза за стара Радка, точно ли е болен? Не, не, внука и нали е наркоманче. Внука? Внука. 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 Да, наркотици си. Ама не с Димитър, бе. Той не ли е тоя... Съсипеше нещо. Кой го не в Америка? Знаеш кой е внук? Дето ходи в Америка. Не стана мишулманин. Не, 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 не. Дето стана ходи. Графичето си на... Лавичето сина, сина... Ема тя има трима синове. Е, Мартин май се казва. Как? Мартин. Мартин, да, Мартин. Си още, защото е... Точно Мартин. Той два при нас. Той два при нас и каза, в голяма нужда съм, моля ми се, молете си за мене. Отиде в Америка да учи, това е грешката на родителите, да стане много учен, но много да стане учен. Отиде в Америка да учи, оттам се върна наркоман, скита с проститутки и решил да спасява проститутките в България. Как? Отида, ами ходи с проститутките, им говорим за Господ и ги спасява. И сега е бухая на състояние. Да. Той същия, той е приел Буда, бил... по-добър учител от Христос. Той живее при сестра Радка сега и... Тук е при нея. Е, той е фичето и сина, всичките са заедно. Но тя си има проблем с него. С него. Абе, чакаме, нали фичето и сина са там в Люлина. Бяха, ама сега гледат сестра Радка, тук са. А, понеж тя е болна, да. Тя е стара, да е. Е, няколко години вече живеят при нея. Мартин. Пачо, айде да се помолиш за Мартин. Добре. Сега се помни. Запомни. Прекрасен младеж, новороден, кръстен в баптистската църква, дядо му пастир, баща му дякон, майка му вярваща, бабата са вярващи, целият му род са вярващи. Заминава за Америка да учи, връща се оттам. Будист, наркоман и блудник. Блудник ходи с проститутки, пазява проститутките и иска в църквата да ги дирантия. Лицемери, фарисеи, защо не се молите за проститутките? Еми да се покаят. Е, той като Мартин, а? Като брат Христо иска да се моли за тия деца похулили Бога. Еми, не може да се молим за тия, които са похулили. Се помолим, имам балка в кръста. Добре. И кояното. И за дома. Отче благи, ти чута ни огромна нужда. Ние имаме различни нужди, малки и големи, но Мартин в момента е в окаяно състояние. Той се занимава с проститутки, с наркомания, с будизъм, с всичко това, което ти отричаш и отхвърляш. Но ти, Господи, си вездесъщ. Ти можеш да го срещнеш и да промениш ума и сърцето му. И да го направиш отново християнин, защото християнската закваска в неговото семейство е голяма. Но никой друг от неговите роднини не може да му помогне, защото неговата воля свободна го кара да върши това. Промени сърцето и ума му, промени волята му, Господи, защото в момента той е твърде слаб човек. Ето ти ни караш да се молиме за много хора.
Ето ти ме нудиш и ме държиш буден и ми показваш за кого да се моля. Ето сега се моля за Мартин и те умолявам от все сърце. Подкрепи това момче. Подкрепи го, дигни го от адските мъки, в които се намира. Не бих искал да бъда на неговото място, но го разбирам, защото и аз съм бил от другата страна. И аз съм бил невярващ. И аз съм правил глупости. И аз съм вършил безобразия. Но когато те познах, Господи, разбрах благодата, която ти ми даваш, и те моля да подариш тази благодат и на Мартин. Амин. Направи го ново създание, Господи. Амин. Промени го. Направи го истински човек, истински християнин. Такъв, който може да излезе пред голямо събрание и да каже: свободен съм. Нямам нужда от нищо друго, освен от Бога. Господи, намери го в сън, в нощно видение. Дай му сънища, откровения, видения. Всичко, което може да го спаси, Господи, стресни го. Ако трябва, притисни го до стената. Ако трябва, плътта му да мине като през огън, но да се спаси сърцето му, духа и душата му. Затова, Господи, ние всички тук се съединяваме в една обща молитва и казваме: моля те, очисти Мартин от всяко проклятие, от всяко зло, от всяко несъвършенство, от всяко неверие, от всеки грях, от всяко зломислие, от злотворство, злодеяние, злочувствие, всичко онова, което пречи на неговото спасение, изхвърли го от тялото му, Господи, от ума му, от сърцето му, от всичко, всяка клетка на тялото му да бъде очистена и Мартин да бъде ново създание. И Мартин да те слави и да те прославя и да се радва, така както се изцериха всички наши брати и сестри от рак и от други тежки болести, така и Мартин да се изцери от тези тежки духовни преси. Всички зли, нечестиви, злокобни духове и бесове, махайте се от Мартин, отивайте там, където Бог ви е отредил място. Не се връщайте, не увреждайте друг човек, злак или животно. Направи така, Господи, че Мартин да се освободи и да се радва на бъдещия си християнски живот, а да не бъде в по-окаяно и тежко състояние при най-пропадналите, при най-онеправданите и най-окаяните, не мога и да намеря думите, но ти знаеш, ти го виждаш, ти в момента го виждаш. Срещни го и подкрепи го, защото той е слаб, а човек, когато е слаб, трудно се привдига, но ти можеш да го привдигнеш, да му блесне светкавицата и да види истинската божествена светлина, за да не бъде в тъмнина. Благодарим ти, Господи, и с тая наша вяра, на основание на нашата вяра, помогни на Мартин. Защото той е като всички нас грешник, но е най-добре да бъде покаян грешник, защото небето се радва за всеки грешник, който се покая. Така че благодарим ти, слава на името ти, амин. Амин. Господи, ето ние сме предупредени от Светия апостол Павел да внимаваме, да не отпадаме от вярата, да не занемерим едно такова велико спасение, каквото ти извърши на Голгота на кръста и явно, че Мартин го е занемерил и е стигнал до това състояние. И затова ние те молиме да му помогне да се свести, да се опомни и да се върне от там, откъдето е паднал. Да, Господи. Молим те да му прости всички грехове, неправди и беззакония, които е извършил, всичките мърчатии, които е извършил. Молим те да му дадеш да се покая. Амин. Да се отнесе от наследствени грехове. Може би той си мисли, че дядо му е пастир, баща му е дякон и те са безгрешни, но ние се молим да му дадеш покаяние и да се отрече от
наследствена обремененост на родители, прародители до трета и четвърта и до десета рода. Амин. Молиме те, смили се на целия този дом. Господи, помогни му. Ето той дойде в нашето събрание, намирам се в ужасно състояние, моля ми се, подкрепете ме молитва и ние сме задължени да го подкрепим в молитва. Алилуя! Защото неговото положение е такова, че той измъчва целия си дом, братята си, баща си, майка си и баба си. Да, Господи. Молим те, Господи, сложи ръката си върху него. Амин. Разкри всичките му гнозати, добри го за всичките му грехове, да отстъпни честото му. Амин. За това, да, че е възхвалявал Буда и го препоръчвал, че е по-голям и по-велик учител. Ние те молиме, Господи, смили се на този дом и дай пълно и съвършено покаяние. Амин. И спасение на целия дом и род. Амин. Сега те молиме за Стравили Стоянова, за Мария Иванова, за Елена от Пловдив, за Мария от Покорово, за Семенушка, за Калинка, за Славка, за Мирослав, за Бойка, за Стоян от Испания, за Димитър. Всички тия човеки са изцелени от рак. И ние те молим да ги опазиш. Съвършено! Амин! Да няма никаква туморна клетка в телата им. Господи, помилвай ги. Молиме те за Крум също от Чехия, също и Церен Удрак. Господи, молиме те, благодариме ти за Пенка, която за една нощ е изцели от COVID, но има проблем диабета. Моля те, развържи от това демон на диабет, да напусне духа, душата и тялото на Пенка. Душа на диабета, напускай и отивай там, където Бог ти е приел място. Благодарим ти за изцелението на Полина и Димиза и моля те, освободи го от последствията. Молим те за пълно и съвършено изцеление на Северина, Георги и Калоян от Пазарджик. Молиме ти за братовчетката на Северина, която също е болна от рак от Велинград. Ние те молиме, Господи, да я водиш към спасително покаяние, да дадеш сила да изповеда мъртвите си грехове, да се отрече от наследствената си обремененост и да бъде изцелена и възстановена в живот и здраве. Молиме ти за брат Георги, на Семенушка съпруга, който се възстанови от инсулта, но все още лявата ръка има затруднение в движението, в стягането, в стискането с ръката. Моля те, възстанови лявата му ръка и дай му съвършено изцеление. Сега те молим, Душе Святи, мини от глава на глава. Дойди в нашето събрание. И нека Твоята си с Твоята сила мини от темето на главите ни, на петите ни и цари в нас всяка болест и всяка нема. Молиме те и царявай, премахвай и главоборие. И царявай, Господи, заболяване на гърла, на трахеи, на хранопроводи. И царявай очи, и царявай уши. Да, Господи. И царявай, Господи, вентибюларен апарат, Амин. Да можем да ходим нормално и да не залитаме наляво и надясно. И церини, Господи, и церявай кости, стави, прещели, дискове, дископати и церявай. И церявай, Господи, черни дробове, церявай злъчки, и церявай, примахвай гастрити, колити, язви. Стопявай и унищожавай, изкоренявай, изгарай туморни и ракови образовани клетки в телата ни. В името на Исус молиме те и изцелявай кожни заболявания, изцелявай генетични генетали, изцелявай простати, изцелявай храносмилателни системи, отделителни системи. Господи, изцелявай всяка болест и всяка немощ у народа. Амин. Слава да бъде на името Ти.
Молиме те за брат Димчо за съвършено очистване, освобождаване от всяка атака на лукавия. Молиме те да ни бронира срещу клетвите на магиосниците. Молиме те да върнеш клетвите и заклинанията на главите и тие, които мажат вратите ни, които отверняват до момента ни, да, Господи, които ни кълнат, върни клетвите на главите ми, освободи християните. Амин. От магиосничествата. Амин. Молиме да се също така за Хаити. Клетвите на магиосниците в Хаити да бъдат нищожни. Амин. За да се покаят и да видят какво. Какъв е Божия княз срещу тях, но и всички магиосници по целия свят да си вземат пулка. Молиме те, Господи, да ни опазиш от лъжи учители. Благодариме ти за това предупреждение, че в църквата на Хълпът люди вълци облечени в овчи кожи, които носят лъжливи учения. Ние те молиме тези люди вълци да ги откриваш, амин, да ги изобличаваш, амин, и да опазиш църквата си, амин, да опазиш братята си и сестрите си, за които си умрял. Молиме те особено за сестра Теменушка сега, Господи, молиме те стопи всяка ракова клетка. Благодаря ти, Господи, за подобрението и подобрението на брат Панталей, но те молиме за пълно и съвършено изцеление. Благодариме ти за Димитър, че лекарка му е казала да се откаже от химиотерапията. Господи, благодариме ти. И той сега е добре, и жив и здрав, и те моля съвършено да го изцели. Също и за Мирослав. Пълно и съвършено изцеление на крака му. За това, че още е жив, е явно, че от това, че се отказа от тази химиотерапия в Германия. Молиме те, изцели го. Да. Господи, за свидетелство на лекарката, която му е казала, ще умреш. Няма да умра, но ще живея. Дай му, Господи, с вяра да изповяда. Няма да умра, но ще живея и ще разказвам делата, Господи. Нека това изцерение на Мирослав да бъде едно дело Господно. Амин. Изцерението на Теменушка да бъде дело Господне. Амин. Изцерението на Мили Стоянова да бъде дело Господне. Амин. На Мария, на Елена, на другата. Амин. Мария. Амин. На Каменка, на Славка, на Калинка, на Кром. Амин. И особено на Стоян, който е в Испания в много тежко състояние. Цери го и помилвай го, Господи. Защо те молиме, Господи, да се смениш на Танчо, който има рак на дебелото черво. Господи, изгори това образование. И спаси ти, спаси Танчо и цари тялото му и спаси душата му. Благодариме ти, славиме те, величаваме те, молиме те, Господи, да благословиш нашите роднини. Да, Господи. Нашите роднини по плът, роднините на бащите ни, на майките ни, приятелите ни, роднините по дух, приятелите ни по дух. Развързвай, освобождавай и насилваните от дявола. Смири се, да благодарим ти за подобрението на Розалия и Кристина и те молим за пълно изцеление на Христи. Молим ти за пълно изцеление на Любомила, молиме ти за пълно и съвършено изцеление на Нора. Молиме ти за пълно и съвършено изцеление на Владимир и на други, които са притеснявани. Молиме ти за пълно и съвършено изцеление на Десислава от Червен бряг. Развържи и освободи от бесовете. Милост за деси в Германия и цария съвършено идея. Амин. Милост за всички братя и сестри. Молиме ти за Петя и цари ухото и цари кръка. Амин. Най-вече те молиме, привлечи към себе си
да познае истината, истината, да я направи свободна, да бъде спасена душата й. Молиме те за всички наши брати и сестри в църквите, молиме те и за брат Христо, дано да е разсъждавал, да е проумял, че не може да се молиме за изцелението и спасението на ние, които са похулили Святия Дух, защото е безсмислено. Помогни му, Господи, и благослови го. Амин. И дай да говори Святия Дух на сърцето му, да не се препира повече нито с мен, нито с Пашо, нито с друг. Молиме те за сестра Гергана и цели колената и съвършено здраве на Ваня. Благодарим ти за изцелението й. Молиме те за съвършено здраве на брат Димчо и нека бъде волята ти за новата работа. Ако е волята ти там да работи, благослови го. Молиме те за брат Иво и семейството му. Молиме те за всеки един от нас. Мини сега от глава на глава. И посетени с Твоя Дух, и благословени, и изцелени, и спасени, Господи Исусе Христе. Слава да бъде нивото Ти. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, Свята Тройце. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да дойде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Създател, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина в светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъжден с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Светаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, кому се покланяме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме те за нуждата на Войка, ти не знаеш, ти знаеш, ние не знаеме. Господи, това е нуждата, за работа ли, за изцеление ли, ти знаеш и за това те молим за Твоята пряка намеса в нейния живот. Амин. Молиме те и за тази дреха, Господи, издигаме тази дреха пред Тебе на теменушка, защити я от химиотерапията.
Защити я от лоча херапи. Защити я от отровите на лекари. Моля те, Господи, защити живота й, здравето й, душата й, спаси и цари тялото. Освети тази дрека. И когато бъде помазана и поставена върху нейното тяло, да дойде помазанието на Святия Дух върху нея и тя да бъде изцелена от всяка болест, помазане и всяка нема. Помазвай тази дрека в името на Отца, Сина и Святия Дух за здраве, благословение, чистване и освещение. Да се молиме и за веручение, Господи, вярваме, че си мощен и силен в България да бъде възстановено веручението. Амин. Амин. Здравствуйте за изследване, Утреши Пани Мария. Изследване... Какво? Мария, да е изследване на дебелото черво. Да се помолиме. Мария? Не знам коя е Мария. Знам коя е Мария. И ти от време на време. И от време на време, не знам. Еми ние се молим за всичките. Да, да. Аз мислих да Цветана ти е спомена. О, да, Цветана. Мислих, че е хубаво, да. И за двете слепи момичета. Да, ще помолим за тех. Панчо, имаш ли видение? Но... Да, има. Едей да растега само ако имаш видение. За изцелените от рак. Виждам едно хоро от жени, които са облечени в национални носи. Играят хоро. Да славят Бога, да се веселят. Тържество. Да благодарят на Бога. За семенушка на Пантелейски. Значи виждам върху главата и точно може би където са раковите клетки, една сребриста табелка, на която на английски пише амбюланс. А амбюланс значи бърза помощ. Бърза помощ за главата на Атаменушка. Да. За магиосниците от Хаити, които вършат вудо магии, да се върнат магиите на главите им, голям пожар гори. За ветрецели, или пожари, или огън. Така. Така за Пантелей, за неговото изцеление. Значи виждам го като състезател от големите обиколки, колоездачни обиколки. Кара колело, но в случая го виждам единично каране, но кара много мъжки, много стабилно. Има скорост, върви, кара зеле. Стойка и върви бързо, кара. Има сила в мен. Състезател. За Димчо. Значи виждам го, че яв дикон. Обаче интересното е, че е с бял клин. Панталона му е бял, блузата му е по-тъмна и коня е по-тъмен, но не е черен. Така, за Данчо. За Данчо Яков 5.16. И там всичките препратки, които са към този... Кой е оставил бележката за Данчо? Да го чете. Да го чете. Сигурно тя си отиде. И за вероучение виждам един свещеник. Свещениците да въведат вероучение по църквите и по училищата. Мисля, че няма друго. Така че Бог да ви го добре. Това е Данчо, където не идва много често. Не, Данчо някой оставя бележка тук на първолетка майка и сигурно. Предполагам, аз това питам кой е оставил. Кой е Данчо? Болен от рак. Да се молиме. Мария, нека да се помолиме. Здравствуйте, и за мен. И за Светла. За Цветана, която е много тежко състояние. Господи, молим се за тази Мария, която е идва от време на време, като бойка предлага, ние не знаем нейното състояние, но се молим ти и за тези спасително покаяние. Молим ти за този Данчо да приеме мирния договор, да се смират тия човеци,
Молим те и за други болни, за светла, ти да помисли за бъдещето ти. Молим те отново за Теменушка, за бърза помощ. Господи, опази от химиотерапията, от лечението, да не я натроват, да не я убият с тия отрови. Ти си казал, ще избият нещо смъртоносно и пол няма да им навреди, но ако те и вливат смъртоносни отрови, моля те да я защитиш и да я опазиш. Господи, помилвай всички уния, които на Тебе се надяват и сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С родовете ни. Слава на Бога. С църквата му на това място. Амин. Да, Господи. С църквата Христова в град София. Алилуя. В цяла България. Амин. В целия свят. Амин. Сега и до века. Амин.